malku cepeny na drva. Grecky? A? Grecky lisa? Grecky. Ano to Nemsko. Еми какво вземат и не ви ли видят? А? Не ви ли виждат какво вземат? Па те гледат да се отърват от старите коли. Изоставят ги на пристанище. А? Ба чужденци с пари ги изоставят на пристанище. Ага. Нещат да я плащат те рибота. И фащат самолета и за кому и това? Много добре, аз такова не съм очаквал. То трябва да работиш 3 месеца за такова. Да си купиш. Така. Кървави пари. Чепар. Чеп, курно викат. Чеп. Какво викаш на пристанището? А? Какво викаш от тебе на пристанището? Изоставят ги там. Имаме, те си стари такива. И ние си избираме. И ги лепва си и давай. Ми да. Ще ги чакам аз. Да мислят. Няма много, ма има редовни. Дето в ада дявола пита американеца, в кой ад искаш? В американския, па българия го пита, в българския ли искаш или да ви размена? Ама трябва да едат по 10 кофи лайна на ден. И като се срещнали след една година на центъра на ада, и американеца рекал, Коста, ние си ядем всеки ден по 10 кофи лайна. И българина... Ми той ни записва ли се? Да, и българина рекал, ми, то при нас днеска няма кофе, утре няма лайна. Нередобна работа. Да. По-добре българския ад.